Обещах да апдейтвам казуса с изгорялото Порше, за което ви разказах преди време. Напомням, Порше Панамера 4000 дизел самозапалва се от към DPF-а. Защо? Защото софтуера в двигателния модул не управлява регенерациите. Правилно, не знае кога да приключи и съответно дига over temperature и нашия DPF стопява абсолютно всичко по периферията, оттам се стига до самозапалване. Но нека видим докъде докарахме нашото Порше и да видим изобщо как се справяме, дали успяваме да го възстановим в заводски вид. Нещо много важно, заводски вид, това беше концепцията на проекта. Тук да прегледаме как са нещата. Ще тръгнем от двигателния отсек. Знаете добре, мотора и кутията бяха отвън. Всичко по периферията, което беше изгоряло, се замени. Инсталации, тръби, мотори, всичко, което е като актуатори, като допълнителни датчици, които бяха изгорели. Всичко се замени. Тук всичко вече виждаме е наредено с ново. Виждаме всичко е белязано, всичко е направено в заводската линия. Всички тръби, които имаха проблем, всичко това беше изгоряло, съответно е заменено. Имаме ново серво, нови кори отгоре, ново казанче читачка, имаме нова възглавница, нека видим отдолу какво се случва. Знаеме, когато алумина има досек с пожар, с огън и така нататък, това става несигурен елемент, съответно трябва да бъде заменен. Виждаме, имаме нова възглавница, нов носач, нов кантар, датчик за ниво, съответно нови линии за спирачната течност, нова инсталация, която храни цялото колело. Имаме нова инсталация, която храни нашия двигателен компютър, нов пиропатрон, имаме нов диск, съответно нова рейка, нови биолетки, нов накрайник. Виждаме тук инсталацията, всичко е ново, влизаме навътре. Ето тук бяхте свидетели как всичко това беше разплетено, сменена е цялата инсталация. Виждаме, всичко е подредено така, както завода е преценил да минава, да стои, да бъде бандажирано и така нататък. Нямаме нещо, което да е с различен бандаж от заводския. Виждаме, всичко е прибрано както трябва да стои по различните кабел канали, по различните места, където минава. Ето инсталацията назад. Тази инсталация е цялата сменена до багажника, до разпределителя, който идва съответно отзад на компресора за въздушното окачване. Всичко това е подменено на някаква степен. Тук има няколко инсталации, които се събират, за да направят една инсталация, съответно с различни бушониери, с различни разклонения за модули, различни букси и така нататък. Абе, проекта си е голям, нека видим какво остана като изгорели части, една голяма купчина. Виждаме DPF-а, от който е тръгнал пожара, и тук виждаме изгорели носачи, дискове, капак, клапани. Защо го сменяте, Крис, като той е алумин? Сменяме го, защото всичко по него е изгоряло и пластмасовите елементи по него вече ги няма. Нов механизъм, чистачки, имаме много инсталация, имаме. Ето, виждаме всичко беше изгоряло. Виждаме за какво става въпрос. Ето, виждаме колко много инсталации има тук отдолу. Това всичко
излезе от нашата Панамера. Нова полоска имаме, виждаме старата, всичко изгоряло по нея. Колектора на нашия, на нашия смукателен тракт също е нов, защото беше изгорял. Имаме нова рейка, защото леко изгоряла. Различни сензори и така нататък. Всички крепежи, които ни минават през ръцете, всичко се сменява. И прочие, и прочие. Един голям куп от изгорели неща. И това не е всичко. Хубавата новина е, че нашата Панамера вече пали и работи адекватно. Тоест, възстановили сме я в заводски вид и сега започва сглобяването на интериора. Всяко нещо е пакетирано, прибрано, съхранено, за да не се драска и ще бъде върнато обратно в нашата Панамера. Надявам се, че проектът е интересен. Ако така сподели, нека стигне до повече хора и нека повече хора знаят, че дори да пострадат автомобилите, могат да се върнат в заводско ниво, без да се мажи, без да се побългарява, без да се правят всичките тези неща, които са ясни на всички, може да влеземе в заводските норми.